Вие сте с Hotspot, как се казва момчета? Аз съм Митко. Аз съм Мартин и не сме Варна. Чудесно, защо сте в София? Ами да се разхождаме. Варна не е ли по-топо? Сега точно не. Не, не. Добре, къде има по-хуй момичета, в София или във Варна? Във Варна много ясно. Еми добре, хайде във Варна. Коя... Там свършиха, идваме тук да ги видим как се. А, там свършиха вече. Да. Е, няма лошо, няма лошо. Коя песен искате да чуете? Криско, почивни дни. И за кого да бъде поздрав? За всички от Варна. За всички момичета от Варна и от София.